Здравейте и добре дошли! Тази пак ще караме към Поповци. Е мало село близо Габрово са Ретро, кар и мотоциклети Събор. Повечето от мотоциклетите и колите са от съветска епоха. Иш е съветски мотоциклет. Фабриката е специализирана в мотоциклети от среден клас с работен обем 350 кубика. Производството на серията планета започва през 1962 години. Планета е народен мотоциклет, лесен за да поддръжка, не толкова мощен, колкото брат си Юпитер, но може да се движи по почти всякакъв тип път, от дупки асфалт до черен пътища, и най-важното е, че е по-евтин от Юпитер. JAWA е от старата Чехословакия. В началото на 60-те години JAWA изобретява първия автоматичен съединител за мотоциклети. Honda копира центропробожения съединител и го използва в мотоциклета Honda 50 Cup. Honda е глобена за нарушаване на авторски права и е трябвало да плати, за да използва дизайн в своите мотоциклети. Минск е от Беларус. След Втората световна война документацията и оборудването на германската фабрика ДКВ в Шопал са отнесени в Съветския съюз като военни репарации. Производството на модела RT 125 започва в Москва под марката М1А. По-късно производството е преместено в Минск. АВО или Симпсон АВО също е мотоциклет от Втората световна война. През 1948 години администрацията на Съветската армия нарежда на завод Симпсон в Германия да построи 250 кубиков 4-татков мотоциклет с кош за руския пазар. Мотоциклетът е наречен тип 425, което означава 4-тактов 25 обем 250 кубика. Името АВО произлиза от автомобил и велосипед. Балкан е произвеждан в Ловеч между 1958 години и 1975 години. Счита се за прост, надежден, прав мотоциклет, който върши работа. Урал първоначално е наричан М72, след това Урал, Ирбит, Днепр. Заради различните местоположения на производствените заводи. М72 е копия на немския мотоциклет BMW A71, създаден около 1939 години. През 1952 години този мотоциклет започва да се произвежда в Киев мотоциклетен завод. Русия продава някои мотоциклети М72 в Китай, а през 1957 години китайците започват да произвеждат своя собствена версия, наречена Чанчан 750.
this probably Russian LADA. Oh, the JAWA, no, it was a Czechoslovakian one. На автомобилите. Гордостта и радостта на техните собственици, които с любов ги поддържат и полират, докато блестят като диаманти, рубини и сафири. LADA е продукт на съветско-италиански консорциум. Това е копия на Fiat 124. Производството започва през 1970 години. Колата е наречен Жигули, но за повечето експортни пазари автомобилите са се продавали под марката LADA. Логото е стилизирано изображение на стара руска лодка, която заедно за планото си образува буквата В, както в Волга автозаводи, но може да изглежда и като латински L за LADA. Името Жигули идва от хумовете близо до завод в Толяти, Самарска област, Русия. Другият добре познат съветски автомобил е Москвич. Повечето москвичи тук са сглобени в България. През 1965 години България и Съветски съюз подписват споразумение за сглобяване на леки автомобили Москвич 408 в фабриката в Ловеч. Първият Москвич напуска производствената линия през 1966 години. През 1976 години фабриката започва да сглобява новия модел Москвич 2138 и 2140. Са двигателни 1,3 и 1,5 литра, който по-късно ще бъде използван и в моделите 408 и 412. Москвич е базиран на технология, произлизаща от завода на Opel в Бранденбург. Друг влязък от миналото е Баркас Б Мила от източна Германия. Баркас е бил предпочитаното превозно средство за свичка в стара ГДР. Използван е като линейка, малотовар камиончета, като автомобил за войните и полицията и дори е оборудван като малко пожарна кола и като кампер. Производството на Баркас Б Мила започва през 1961 години и остава горе-долу също такова продължение на 40 години. Някои екзотични автомобили са изместени в края на парка. Беше малко изненадващо да видя стар JAWA. А в другия край Ford Fairlane 500 в много лускаво червено.
Този събори на коли и мотоентузиасти са радостни. Хора се срещат, споделят съвети и спомена. А други, като мен и вас, могат да се включат в забавлението и да видят някои очарователни стари технологии. Благодаря ви много за гледането. Моля, харесайте и се абонирайте, би било страхотно. Публикувам тази видео в английски в вторник, в италиански в сряда и в български в четвъртък. Благодаря ви много, приятен ден и чао-чао!